Готови за снимки? Готови. Айде. Даже ме е страх да докосна толкова. В смисъл, страх и почитание. Погледни го този звяр отстрани как изглежда само. Здравейте, приятели! Много се радвам, че сте тук заедно с мен. Днес пък сме се събрали да отворим една много специална камера за нас, а именно Sony FX6. Това бебче тук ще ни позволи да правим много интересни проекти за бъдеще, така че нека да се забавяме към анбоксинга на това видео, за което сте дошли. Нека да започнем лека по лека с разпаковането на тази камерка. By the way, камерката е специално предназначена за видео аспекта, така че тук окончателно само видео ще мога да се снима. Както виждате, в началото започваме с една много сериозна литургия от литература. Така, ето тук най-различни кабели, които мога да видите на Sony. Това е USB 3.0 към Type-C. Още някакво кабелче. Тук има някакъв специален пин ли, адаптер ли е. Вече почваме лека по лека да вадим по-малките части от целия комплект на камерата. Започваме с това бебче. Започваме с тази част на Sony FX6 и това, което виждате тук е всъщност мониторчето. Ще го сложа тук отстрани. Само да кажа нещо много важно преди да забравя, можете да сложите какъвто си поискате монитор. Освен този можете да сложите Ninja петица, всякакви неща, тъй като тази камера е доста повече customizable. Това е следващото нещо, което отваряме към Sony FX6, което идва в комплекта. Това е hand grip-а. Така, преминаваме нататък. Тук май няма нищо друго. И гледайте колко е дълбока тази кутия, между другото. Сериозна работа. Какво е това? Това е седмика, който се използва за самото мониторче. Слага се отпред. Това, което наблюдавате в момента тук е на практика частта от зарядното за Sony FX6. Пак солидна тухла, бих казал, като за лаптоп зарядно почти. Тук имаме Catalyst Browse, показват на практика апликацията, с която може да стабилизирате въпросните кадри. Следващата джунджурийка, която предстои да бъде отворена. Така, това, между другото, представлява зарядното за въпросните батерии, с които идва камерата. Тя има само с една батерия в момента. Ето как изглежда. Да видим сега. Така, това, което наблюдавате в момента е батерията, с която идва Sony FX6. Искам само да видя какъв е модела BP-U35. Така, тук в центъра е тялото и вече тук би трябвало да бъде хендъла. Леко и внимателно, нежно. Добре са пакетирали хората от Sony. Ето я. Бих казал доста готина, компактна, супер. Солидна дръжка, бих казал. И остана последното нещо за отваряне от тази кутия. А именно това е тялото, за което сме дошли днес и сме се събрали днес с вас да си поговорим. Sony FX6. Вижте за какво става въпрос. Cinemaline FX6, Sony 4K, 120 кадра може да снима. Ето как изглежда преден план. Ето тук отстрани как изглежда. Ето тук се слага NPF батерията или тяхната оригинална батерия на Sony. Нещо много интересно за камерката, което специално има вграден ND филтър. Има SDI output, който различава доста тази камера от Sony A7S III. Като цяло самата структура е много по-добре предназначена за customizable неща като сетове. Нещо много важно, което няма S3-ката е именно двете глави, които отдолу толкова много хора мрънкаха, че искат в S3-ката. Но ето, че вече го има в FX6. Накратко да обобщим, S3-ката е вкарана вътре като технически характеристики в Sony FX6, но Sony FX6 просто представлява камера на стероиди, ако трябва да заключим цялата работа. И разликите са основните, че тук имаш вграден ND филтър за сметка на IBIS, който тук няма в Sony FX6, а в S3-ката нямаш вграден ND филтър, но пък там имаш
вградена стабилизация. Това са основните разлики и батерията също е основен компонент, който има огромна разлика, така че смятам, че е доста прилична камерка. Сега това, което ще ви покажа е цялата камера сглобена, как ще изглежда плюс обектив. Ето така изглежда цялата камера напълно сглобена, като вече предстои да разучим на какво е способна камерата и ако искате да видите кадри от самата камера, може да ни последвате в социалните мрежи. Това бяхме ние, аз съм Цецо от Acer Productions, зад камерата седи Green и продължаваме да снимаме за вас, продължаваме да работим за вас и продължаваме да се трудиме и да покажем още повече изкуство от нас.